Здравейте! След като разгледахме едни базови действия с Prezi за правене на динамични презентации, сега ще разгледаме едни малко по-детални функционалности, като използването на Planet Topic и Stack Topic, добавяне на фон, цветови комбинации, как се променят формите за топиците, цвят, очертание и най-вече използване на изображение и как да завъртате текст и изображение в самата презентация. Така че от вас очаквам да направите една структура на бъдещата презентация по избрана от вас тема и да използвате тези всичките споменати функционалности. Тоест не очаквам да направите цяла презентация. Аз ще дам един пример с, да кажем, темата Свети Валентин. Днес е точно подходящо. Използваме Prezi Presentation, както знаете. Тръгваме обикновено от Start from Scratch, т.е. започваме от нула. Изчакваме да се зареди вече презентацията, бъдещата презентация. И наистина да бъде от нула, десен бутон и дели този първи топик. Т.е. започвам от, наистина от нула. Най-напред имахме Planet Topic, Stack Topic, да обясним какво е това и да го използваме. Ето тук имате топик, но ако искате по-детайли, ето тук имате възможност да разграничите два вида топици. Planet Topic и Stack Topic. Основната разлика между двете е, че Planet Topic може да има субтопици или под теми, под топици, докато Stack Topic е вече по-надълбоко, не можем да имаме по-субтопици, не може да имаме след като сме сложили Stack Topic. Тоест там приключваме влизането в дълбочина. Така че нека да добавя примерно 3 Planet Topic-а. Общо взето няма значение дали ще кликвам тук или директно от тук в случая. Имам 3 Planet Topic-а. Това ми е овервюто. Нека да си ги подредя на овервюто. Да знам, че този ми е първи, втори, трети. Така, когато влеза в първия топик, имам възможност да прибавям отново субтопик или пак влизам от тук в детайлите. Може да бъде Planet Topic или Stack Topic. Аз искам до тук да спра с влизането на под топици, а да сложа един, да сложа няколко, но те ще бъдат на същата линия. Ето ми един Stack Topic, вече той изглежда по друг начин. Още един Stack Topic. Макар че тук пише топик, то виждате от тук се разбира, че този е другия вид, не е така като този. И още един Stack Topic. Ако се върна Go Back, или директно се върна в началото от тук. Тук нищо не се е променило, но ако погледнем тук първия ми топик, вече има 3 подтопика, които са от типа на Stack Topic от този тип. Другите нямат нищо. Другите са си само по един топик и толкова. Така, това беше за разликата между Planet Topic и Stack Topic. Как се прибавя фон? Започваме от овервюто. Тук ще прибавим фона. Трябва да кликнем някъде извън топиците, извън субтайтъл, извън тайтъл. Да кажем тук примерно. И Change Background. Change Background. Аз съм се приготвил, мога да използвам тези изображения и директно да избера. Но аз съм си приготвил едно изображение за Свети Валентин, което съм си го даунлоуднал и ми е на компютър, затова давам Upload Image и ще използвам ето това изображение. Ето ми този фон. Обикновено припомням ви, за да не ви бъде размазан този фон, трябва да използвате достатъчно голямо изображение. Presentation Title. Ще използвам нещо на английски, защото на кирилица има по-малко шрифтове. St. Valentine's
Day. Това ще ми бъде заглавието. Тук имам едно празно пространство, което за да не ми се пречка по-нататък, мога да го намаля. Ето така. Subtitle няма да имам и директно Delete махам това поле. Така, и сега стигнахме до цветове. Имахме добавяне на фон. Цветови комбинации. Тази трета точка. Цветови комбинации са от Style. Ето тук. Background, Topic Shape, Colors. Ето ги цветовите комбинации. Ако кликна ето тук, в дясно имам различни цветове и комбинации, които мога да ползвам. Аз се спирам на тази, защото добре ми се вижда надписа Saint Valentine's Day. Тези сърца не са толкова натрапчиви върху този по-тъмен цвят. Така че съм приключил с цветовете. Съм си избрал вече комбинация. Така. Следващото нещо, което трябва да направя е форми за топиците. Цвят, очертания, използване на изображение. Цвят и очертания е сравнително лесно, като дойдете върху самия топик с десен бутон и имате Change Topic Shape, примерно. С Style работите по очертанията, цвета може да променяте. Аз искам да видим на така, което е най-детайлното, да не казвам трудното, е да сложите вместо това изображение, вместо това кръгче в случая, жълтото, да сложите едно сърце, да кажем. И затова отивам в Advanced Topic Editing. И в случая имам три полета. Ето това поле, което съм в момента, е Topic Zoom Area. То си го е изписал. Това поле няма да го пипам, няма да го трия. Това поле бих могъл да го изтрия или бих могъл тук, тъй като за тази презентация Свети Валентин, ще използвам структурата до някъде на Wikipedia, за да не измислям някаква структура. Първата ми точка е Saint Valentine и ще си копирам това нещо. Ще сложа тук като текст, но топика ми ще бъде Saint Valentine. Ще махна тази единица. Ми трябва. И тук ми трябва, може би, нека да бъде на два реда, е добре. Така че това го оставям. Най-външното очертание ми е на всичките неща ми побира вътре на топика. И ето тук трябва да дойда, тук се появи едно ново, когато съм върху кръгчето. Това кръгче вече мога като дойда на него с десен бутон и да му дам Cut, примерно, или Delete. И на същото място, т.е. тук трябва да съм вътре в това поле, но не в зума, ето тук трябва да добавя изображение. И му давам Insert Image, десен бутон, Insert Image. Имам си предварително едно изображение. Ето това сърце. То ще ми замести кръглия топик. Кликвам на него. Open, то се инсъртва. И сега ще бъде малко по размер, но аз мога да го увелича и да го преместя където си поискам. Така. В случая то закри надписа Bring to back. Send to back ще му дам, за да може надписа да е отгоре. И сега трябва да хвана сърцето, за да го сложа така, че надписа да е вътре. Трябва ми да е още малко по-голямо това сърце, за да наместите по-добре надписа. Ето така. Аз се мога да сменя цвета на надписа, други неща. Тези сме ги правили, според вашия вкус, вие може да го правите. И ето това ми е за първия топик. По същия начин сега отивам за другите, за да направя, като ще използвам втора точка Folk Tradition.
Така, тези неща ще ги направя малко по-набързо. Ще забързам записа, за да не губим време. Така, вече ето, готови са ми топиците. Подмених кръгчетата с тези цъца и сложих надписите. Мога да погледна как вече ми изглежда презентацията до тук. Presentation. Ще я направя на голям екран. И ето така, в началото виждам това overview. Виждам трите точки, по които примерно ще ми бъде презентацията. Saint Valentine, Folk Tradition, Connection with Romantic Love. И започвам с първата. Виждам, че сърцето изчезна, което не е добре. След това иначе отивам в топик 1, топик 2 и топик 3. След това отивам в следващия подтопик. Даже имам повече. Топик 3, да. Следващия подтопик и той също изчезва. Аз искам да не изчезва, така че ще се върнем на една подробност. Връщам се в началото и ще дойда ето тук върху това изображение, върху този така трябва отново да отида върху този топик, трябва да отида върху Advanced Topic Settings, да дойда на изображението с десен бутон върху него. Make it visible both inside and outside. И същото нещо ще направя и за останалите. Така, готов съм с тази операция, така че да се могат да се виждат на overview-то, но да могат да се виждат и след това. Така че това ви дава още една възможност, ако искате да се виждат или да не се виждат. От тук го правите. Нека да видим вече как ще изглежда. Връщам се в началото. Ще го направя на голям екран. Така, и сега овървито. След овървито сме тук. И следва топиците и така нататък. Така, какво трябва да направя още? Трябваше да може да работим с текст. Завъртане на текст и изображение. Да кажем, че ето тук в първия ми топик, ето тук той всъщност се отворя, в първия топик искам да добавя текст. Няма да бъде толкова голям, така че това ще го махна. Ето тук ще добавя текст, макар че insert и текст винаги мога да си добавя такова поле. Текста ще го взема от първия параграф в Википедията. Ctrl-C, идвам тук. Ctrl-V. Ето ми текста. Този текст мога да си го преместя, така че да се вижда тук. Мога малко да го намаля. И ставаше въпрос за завъртане на текст. Тук мога само по този начин да работя. От тук мога да разширявам, но от никъде не мога да въртя. За да въртите, трябва да натиснете едновременно Ctrl и Alt. И когато отидете в ъгълчето, вече виждате, можете да въртите. При натиснат Ctrl и Alt. Така че, ето така да се вижда, може би трябва да го намаля малко. Така. И също трябва да можем да дадем зум върху него. Зум върху него се дава един от начините. И като дойда на Insert, Animation, и ето ми тук възможността, Zoom е вид Animation. Zoom 2 е
ще ми зумне към това, което е избрано, т.е. към текст. Давам му зумто. Той ми го подреди точно където искам. Но и като видя този надпис така, да мога да отида и да прочита текст. А тези тук ще слагам, примерно бих могъл да сложа, това ми е първата точка, нещо за history, примерно. Мога да копирам текст, да го сложа, да го подредя по някакъв начин. Няма да го слагам. Сега go back. И да видя какво съм направил. Presentation. Така. Да се върна една стъпка назад, за да съм от началото. Ето ми овервюто с плана на моята презентация. Кликвам, отивам на Свети Валентин. Виждам, че има надпис. Кликвам, за да го видя по-голям и да го прочета. И след това продължавам с друг текст от едната точка. Връщам се, другата, връщам се. И така нататък. Това е презентацията, която... структурата по-скоро на презентацията, която трябва да направите в това упражнение. Ще сложа линк, т.е. ще сложа линк към презентацията, която направих в описанието на видеото. До скоро!